Режем. Омега 3 имаме плюс калци, плюс витамини. Лелей! Ела! Стави горе пръст! Стави горе пръст! Чудиш се? Риже! Ришка! Я дай лапичка! Дай лапа! Риже! Дай лапа, бе! Дай лапа! Дай! Така! И какво? Те така ли ще седим? Айде да направим някоя магария. Риже! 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 Айде дай лапичка! Ришка! Риже! Риже! Ти бръкна в ухото, а? Ти бръкна в ухото?